Сега да караме по каналния ред, макар да не сме нито канал 1, нито канал 2001. За разлика от много нейни колежки, певици, първата ми гостенка тази вечер има музикално образование и то какво? Поп и джаз пеене. Класа от всяка. Представя ви Цвети Радойчева. Влез още веднъж, за да може да се види цялото ослепително. Добре. Цвети Радойчева. Да, и по-бавно ходи, ако може, да. Добре, да, заповядай. Пак може, разбира се. Така, типично мачиско от моя страна. Много ослепително изглеждаш, Цвети. Благодаря. Ослепително, много се радвам, че си ми на гости. Аз също се радвам. И какво? Цяла седмица те гледахме вчерешката, като гледам, не си качила не, килограми. Не съм качила. Ама я стани хубаво все пак да те огледам, да видя дали някъде все пак нещо хубаво. Okay. Бавно стани. Така, мисля, че да, не, чакай да не пипам, защото мито так му се заражда в България. Само още веднъж да видим. Нямаме нищо килограми, не, ти, не, нищо ли не, всичко аз, е точно. Аз там гледах, ти хапваше, не хапвах, да не си хапвала. Хапвах избирателно, честно казано. Аз като цяло не налитам на тестени неща, на мазни неща. Обичам така сладки, плодове повече. Тестени обичам, да ти така кажа. Едни по-особени тестени неща обичам. Трябва да ги редуцираш малко, като гледам. Имаш нужда. Да, имам. Тестените, за които си мисля, може би не трябва да ги редуцирам. Добре, ти сега между другото, тук да издам, ти си ми донесла. Аз съм си донесла сега да кажеш преди ти. Преди да започнем снимките на предаването. Твоята обективна оценка да получа сега тук, да видим. Така. Дали се е получило? Специално за теб го направих. Ами само да си намера, чакай, че тук. Да. Ти си се приготвил. Аха! Ето я. Това е лъжичката. Я да видим сега. Какво е сега? Ама искам това да бъдеш реалист. Аз няма да се обидя. Изобщо, искам да ми го презентираш в момента. Сега това е ягодово сорбе с... Сорбе, точно така. С маскарпоне. Само, че трябва малко така по-надълбоко да си вземеш, за да можеш да опиташ от всичките пластове. С течен шоколад, с крем маскарпоне, ягодово сорбе. Добре ли са нещата? Кажи много как се случват. Аха. Само ягодката да изям. А, така. Да. Био е, нали? Всичко е било с органичен происход. Всичко е било. Аз не ям, ако не е било. Еко. О, Боже, колко много се спекулира с тези неща в България, но... Абе, да ти кажа, имам една забележка. Я ще ти дам деветка. Така ли? Добре. Наистина е страхотен, но просто кай ти кажа, Цвети, ягодите съм свикнал да ги ям заедно с сметана и плейтнати по друг начин. Ясно, голоплато. Разбрахте. Може ли нещо по този въпрос да направим? Разбрахте. Ами, за сега... Това не е ли голоплато там? За сега това предоставям. А само това не е ли голоплато, което е? Еми, има нещо такова, но няма ягоди. Ами, има ягоди. Има ягоди, ма ти вече ги изяде. Играш постановката Белия Гарван. Белия Гарван, да. Както знаем, Гарван е черен, принципно, нали така? Да, Белия Гарван. А сега тук съм в черно облечен, нали? Не заедно съм в бяло. С Цвети Маринова от Експоуз. Точно така, с Цвети Маринова от Експоуз. Много е интересно, че твоята роля е на Кифла, която е гадже с бивше гадже на Николай. Точно Тозана. Така. Значи ти си гадже с... Кой с Ники Михайлов или с Валери Божинов? Не знам с кой точно. Да ти кажа, вече съм забравила. Те толкова много, да, нали, представя. Дано не си го фанала Ники в дебелия период. Виж, тук той има по-големи бузи от мене има. То не знам, като жабок е тук, като жабок, но въпреки това беше национален вратар. Да. Кажи ми, с кой от двамата е? Тази моята Сузи с толкова много е била, че тя вече не си спомня. Аз не мога да ти кажа. Ти искаш да кажеш, че си някакъв вид художествена баджаначка на Николета Лозанова. Нещо такова се получава в моята постановка. Сега хората тук да не си помислят, че кажи ми говорим тия пак, неща. Кажи ми, в живота Валери Божинов да ти е късал мрежата или Ники Михайлов да ти е пазил? Точно с тях така не сме се срещали. Ама в той свали бузите. Той свали бузите, Ники Михайлов. Нищо да е. С бузи, без бузи, просто не сме се срещали. Да. Не са имали това удоволствие. Ето, тук вече е без бузи. Добре, наистина, кажи ми да. Не.
Добре, да продължим с сюжета на постановката. Да. Твоята героиня Сузи моли гаджето си, което разбрахме, така. Не разбрахме дали е Ники Михайлов или Валери Божинов, да я спонсорира да си сложи силикон. Нещо такова, да. Той отказва и ти му биеш шут. Абсолютно. И също време отказваш изкусителното предложение да станеш лице на туалетна хартия. Точно така. Много интересно, е изключително провокативна, между другото, моята роля. Тя е в тотален контраст от това, което съм аз. Съвсем честно го казвам. Като личност, като себеусещане, като човек изобщо и като... Ти искаш да кажеш, че примерно излизаш с научни работници от БАН само. Това ли искаш да кажеш? Ами не. Чак такава цетка не правя. Не. Не е ли чалга постановка? В синхрон с днешната реалност. Днешната реалност е такава, така е оправдават. Момичетата са настроени към това да изкарват бързо пари, да живеят лесно на гърба на някакви така мъже, които са финансово доста така добре. Те не се интересуват от това да водят разговор, да споделят, наистина да има една духовна връзка, която според мен е задължително да има между хората. Така, знаеш ли сега случай... зрителите, като говориш за духовна връзка, като те гледат така облечена, мислиш, че си представям аз духовна връзка. Виж сега, аз съм човек артист. Не си представям духовна връзка. И е много важно външността да бъде съчетана и с интелекта, и с душата, според мен. Интересно ми е, да. Наистина съвсем сериозно ще попитам. Какво написа по повод вашата постановка професор Георги Каприев в редованата си театрална рубрика в портал Култура? Аз предполагам, че той вероятно е бил така поразен от високите послания. Ами не знам да ти кажа, не съм запозната. Не следиш тука ме хващаш, портал Култура. Хващаш ме неподготвена. Следващия път ще се запозная повече и ще дойда с информация. А добре, а поне да кажем, Иван Добчев не ви ли предложи да представите ексклюзивно Пелия Гарван на сцената на Свомато като някакъв вид контрапункт, като антипод на ширещата се посредственост, олицетворявана от Мария Бакалова, да кажем. Не ни се случи, но те първа ще играем постановката от септември, предстои в много театри да бъде кажи представена. Кажи къде може да бъде видяна все пак? Ще следят хората в социалните мрежи, там ще упоменаваме всички дати, на които могат да идват в различни театри. Ние не играем в един определен театър. Практикуваш йога? Обичам, да. Аз съм човек, който наистина във времето за мен е удоволствие и за мен е много важно да се обръщам към себе си, към своите така усещания за живота. И смятам, че медитацията, йогата изключително много ми помагат за връзката с мен самата, с справене с стреса. Аз мисля, че йогата помага, така като се замислят свети в много житейски ситуации. Например, ако практикуваш редовно, усърдно йога, може в асансьор, който е за двама и вече има вътре в асансьора 4 души, да успееш да влезеш. Ти предполагам го правиш. Не, това точно не ми се случва. Но аз те съветвам и ти да започнеш. Аз ще покажи ми сега някакво движение. Сега като си казала... Ще те заведа при моя йога инструктор. Покажи ми едно движение. И така ще задобреш и ти. Станах. Ами не знам как ще се случи с обувките обаче работата. Ще се случи. Иначе, ами да, аз... Покажи какво представлява йогата. Сядаме и се... Отправяме молитви или какво? Какво представлява йогата? Ами опитваме се да постигаме баланс. Постигни, чрез искам да ме балансираш. Ами не знам как ще балансирам. На мен ще ми е трудно да ти покажа. На дивана, ми. Искаш на дивана. Не, на дивана няма как да се случат нещата. Те други неща на дивана се случват, но точно това не може да се случи. С ягоди, не знам, ти си. Но е, покажи ни едно йога движение. Едно йога движение. Ами не мога с обувките. Пробвай. Трябва да ги свалим обувките. Колко ще свърши предаването предполагам. Колко време ги сваляш тия обувки? Ами аз бързичко ги свалям. Ако искаш добре, ти да ми помогнеш. Аз ще изчакам. Аз ще изчакам. Искаш ли да ми помогнеш? Разбира се. Ай, ще видим разбира как се случат нещата. Чакай само. Абе, нещо заяде. Заяде ципа. Наистина, олио донесете да намажеме заяде. Тръгна. Ще се случат. С желание всичко става. Не мога ли да донеса и десерта? Десерт? Не. Остави. Това е за след 12. След 12. Заяжда бе, човек! Ако ти скъсам ципа... Чакай само да... Карахме те в беля. Да. Така.
Чакай! Дядо, трябва да, да се съберем повече. Чакай. Седни, аз ще дърпам. Ма не искам аз да дърпам. Виж сега, нещата се случват с финес, не става с... От котарака в чизми е, предполагам, обувката. Еми, нещо такова, да. Ето така, ще я свалим и тая, за да може да покажем наистина... Това е отделна личност, тая обувка за мен, да ти кажа, нали? Отделна личност. С ЕГН, с социална осигуровка. Айде сега, обаче така, искам... Аз няма боз, защото не съм си рязал ноктите. Добре, обаче искам сега да следваш моите движения и така да се постараеш. Добре. Да изпълниш себе си с баланс. Добре. Айде сега, ето така, ще си кажем намасте. Виждаме ли, само да видим, виждаме ли си намасте, така? Намасте, ще се поздравим. Намасте, намасите, всичко намасте. Не сме намасите. А, чух. Не сме. Добре. Ти танцуваш така. Ли по масите? Сигурно по масите. Танцувам, да. Така. Добре, айде сега да видим. Десния крак, моля. Тук така. Само да видя къде. Ето тук. Най. Да. Се цапам панталона. И се опитваш да запазиш баланс. Ето така. Дишаш в същото време, поемаш си въздух. Опа! Толкова ми се получи на мене за този момент. Да. Това е йогата. Повече и упражнения и по-дълго време може да стане нещата. Това реално не ги ли карат хората да правят това, като ги спръкат? Мисля, не е ли се? Ми не ми се е случвало да ти кажа до сега. Добре, не, ти не боса ли ще останеш? Аз мога да си тръгна и боса, не е проблем. Не. Ако си обувките са подарък, аз си имам фетиш към обувки по принцип. Да, може да ми ги оставиш. А, добре. Щом ти харесах толкова. Кажи ми все пак за новата песен. Ние по този повод съм те поканил. Love in Sofia. Love in Sofia. Каква феерия, какви цветове, колко, каква шармантна визия. Една любовна история, така, между двама души, планва любов, именно в София, в нашата столица. До сега мисля, че по този повод не е възпява на столицата ни. Аз така прецених и това беше мое желание да създам песен, именно с такъв позитивен текст, лятна, динамична, хитова. С диджей Роско направихме, той направи аранжимента, музика клипа. Моя, текста на така... Йордан Гергов. Извинявай, да? Клипа, да. Много клипа. Се забавлявахте по време на снимките, нали? Забавлявахме се, разбира се. Тая реплика, дежурно, искам да кажеш, много се забавлявахме по време на снимките. Винаги на видео. Се забавляваме по време на снимките. Между другото, аз снимам доста бързо, имам рутина. Само за 6 часа го направихме видеоклипа. Така и по-тънко ти излиза, между другото. Не. Не е въпросът. Не е на час. Не е на час. Радина Миленчева направи клипа отново, както с Let Me Be работихме с нея. Визиите са така, мое дело. Аз имам отношение към модата. Ти виждаш. Със сигурност имаш отношение. Благодаря. Представих ви певицата Цвети Радойчева.